Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути. В сряда, 20 март. В поредния ден на нажежени политически страсти избирам да цитирам данни на УНИЦЕФ, представени пред БНР, които публикува БНТ Нюс БГ. Сега ще видите публикацията. Според данните, всяко второ дете в България е преживяло някаква форма на насилие преди да достигне пълнолетие. Всяко второ дете. Тоест, ако вие смятате, че не упражнявате насилие над собственото си, това на съседа ви търпи насилие. Образно казано. Най-разпространено е емоционалното насилие при почти половината от анкетираните деца. Следват физическото насилие, сексуалното насилие и пренебрегването. То също е форма на насилие. Би трябвало да имаме предвид това. Децата с увреждания са в по-голям риск. При тях има и по-голям процент насилие във всичките му изброени форми. Децата са силно уязвими от насилието и в интернет. По-силно, отколкото възрастните. Поставям акцент върху тази ужасяваща статистика, защото политическите кризи в последните години, доста чести, отнемат вниманието, времето и енергията на самите политици, и на нас, медиите, от реалните проблеми на хората, които имат нужда от решение. И то спешна нужда. След малко в предаването отиваме в един център за жертви на домашно насилие, за да видим как можем да им помогнем. Утре пък е третия четвъртък от националната кампания на БНТ «Даряваш кръв, даряваш живот». Акцията ни е в Пловдив. Вижте призивите на колегите от БНТ Пловдив, Галена Паскова и Ники Решинов. Участвайте в националната кампания на БНТ по кръводаряване. На 21 март от 8.30 до 13 часа. Пред регионалния телевизионен център ще ви очаква мобилния екип на Центъра по кръводаряване, партньор в кампанията. Даряваш кръв. Даряваш живот. А от сутринта, от сутрешния блок, очаквайте отзвук, очаквайте картина от това, което се случва пред телевизионния център в Пловдив. А ето какво още ще видите днес. От какви отстъпки в туристическите услуги можем да се възползваме в края на зимния сезон? Ще видим единствената библиотека в България, която разнася книги до своите читатели на колело. Как можем в домашни условия да проверим качествена ли е храната, която си купуваме? Гледайте в предаването. Днес нашите екипи са във Варна, Стамбулийски, Димитровград, Велико Търново, Благоевград, Русе и София. Наживо предават Галена Паскова, Зорница Илиева и Андрей Кючуков. Галена и Зорница виждаме ето сега. Здравейте! Галена, най-напред към теб. Здравейте! Очаквайте ни от Стамбулийски с темата за насилието. Мариана, ти започна предаването с темата за насилието, но срещу и върху животни. Ще продължим ние от Стамбулийски. Жестокост срещу бездомно куче, полицията, областната дирекция по безопасност на храните. Започнаха проверка. Какво ще направи общината? Очаквайте! Да, всъщност има теза и то тя е обоснована, че който не смее да насилва хора, насилва животни. Така че сега ще видим израз точно на такава слабост и липса на смелост. Изори към теб. Да, здравейте. Тази седмица е посветена на профилактика срещу заболяването туберкулоза. Затова сме в белодробната болница във Велико Търново и с специалистите ще поговорим как да се предпазим от това заболяване. Благодаря на теб, Зори. Започваме. Със случай на потресаваща жестокост към бездомно куче в Стамбулийски. Полицията и областната дирекция по безопасност на храните започнаха проверка, след като кучето е било намерено в тежко състояние и с огромна рана на тялото. За кучето Борко в момента се грижат в клиника в Пловдив. Според местни хора, агресията към бездомни животни в Стамбулийски не е изключение. Твърдят, че големи домашни кучета са били насъсквани срещу улични. Галена Паскова работи по случая и сега я включваме от Стамбулийски. Галена, здравей! Здравейте отново. Да, така е наистина, за съжаление, изключително неприятна тема, която с още по-голямо съжаление мога да кажа, че не е изолиран случай в нашата държава.
през определено време отразяваме такива крайно неприятни и ужасяващи ситуации. Това, което стана ясно, всъщност стана ясно след публикация на граждани от Стамбулийски в социалните мрежи. Всъщност кучето Борко е живеело в района на едно от междублоковите пространства. Тук наблизо в Стамбулийски, ние сме пред общината, зад гърба ми в така далечината може да видите районното управление на полицията. Така в края на този район е и въпросното място. Така вчера изключително много време така бяхме тук с колега-оператор, за да така намерим всички гледни точки по този наистина много неприятен случай. Всъщност за самия Борко, кучето, което в момента е в клиника в Пловдив, както стана ясно, и за другите безстопанствени кучета, защото той не е единственото безстопанствено животно в Стамбулийски, са се грижили хора от района. Според техните думи, кучето е било изключително добро, никога не е проявявало агресия и те всъщност са именно изумени от агресията, която е проявена срещу животното. Сигнал веднага е подаден до районното управление на полицията, до дирекцията за безопасност на храните. Свързахме се с хората, които са подали сигналите. Между другото, предполагам, че в момента колегите вече подават и кадрите. Кучето, чието снимки виждате, са от клиниката. Всъщност, благодарим и на хората, които в момента така правят кампания тук в Стамбулийски и събират средства за лечението му, предоставяйки ни тези кадри. От ветеринарната клиника, където е извършена така животоспасяваща, можем да кажем, операция на кучето, отказаха коментар, тъй като вече се води разследване от полицията. Но можем да кажем, че операцията е минала успешно. Хората, с които говорихме, както Мариана вече стана ясно, твърдят, че назад в времето наистина е имало случаи на нападения и срещу котки, и срещу кучета. Повече обаче нека да видим в репортажа, който подготвихме заедно с колегата оператор Стоян Атанасов, и се връщаме отново тук. Кучето Борко, заедно с още две бездомни животни, от години обитават района на заводските блокове в Стамбулийски. Според хората, които се грижат за тях, животните не са агресивни и не създават проблеми. Преди седмица Димитрия Манева видяла раненото куче в парка. То било с огромна рана на тялото. Отивам, разкъсано кучето. С помощта на други жители Борко бил отведен за операция в ветеринарна клиника в Пловдив, а доброволци от Стамбулийски започнали да събират средства за лечението му. Кучето е било с разкъсна рана на коремната и гръдната стена с големина от 25 см. Най-вероятно травмата е причинена поне денонощие преди животното да бъде открито, тъй като е развило и тежка инфекция. След случилото се Миглена Чулакова е подала жалба в полицията и в областната дирекция по безопасност на храните в Пловдив. Това за мен е абсолютно престъпление. Това е невероятна агресия, в кой век живеем, в крайна сметка. Не може да се толерира това повече. От полицията заявиха, че проверката по случая е започнала. Издирват се очевидци и се разпитват жителите в района. Извикаха ме и съм дала обяснения, че това не е от сега, че това от години става. Подадените сигнали към областната дирекция по безопасност на храните в Пловдив са два. В единия описва, че питбул извършва нападения върху безстопанствени кучета, а в другия се говори за нападения на безстопанствени кучета и агресия. Във връзка с тези сигнали съм разпоредил на общинския лекар, отговарящ за общината, да извърши проверка по случая. Хората в Стамбулийски настояват за поставяне на видеонаблюдение и контрол от страна на общината върху домашните кучета. Наборници никой не слага. Аз миналата година сигнализирах за едно кане корсо, което даже се разхождаше от собственика без повод. Не се знае какво ще го провокира и да се получи най-лошото. Според наказателния кодекс за проявена жестокост към животно, извършителя подлежи на затвор от 1 до 3 години и глоба от 1000 до 5000 лева. Освен агресията към безстопанствените животни, продължава изхвърлянето на домашни кучета. Преди 2 години друго от животните е било изоставено от собственика си, заключено в кучешката площадка в същия парк в Стамбулийски.
Такава е ситуацията в Стамболийски. Сега и съответно какво предприе и ще предприеме общината след този инцидент. Петър Неделев, кмет на община Стамболийски, Даниела Кръстева, секретар на общината. Здравейте. Здравейте. Господин Неделев, наясно сте информирани, сте били за инцидента. Какво до момента е свършено? За този случай с това куче научихме от ветеринарния лекар Стамболийски. В общината не беше регистрирано този случай, нямаше никакво. И какво предприемате? Ние веднага на сайта на общината пуснахме заповед за регистрация на кучетата, уведомихме полицията, влезнахме във връзка и с охраняващата фирма СОТ. Няма да казвам името. Да обикалят въпросния терен, да следят, да видят дали може да установим кой. Тоест и вие си провеждате ваше разследване. Господин Неделев, колко са безстопанствените кучета? Безстопанствените кучета в града са по-малко от 20 в момента. Но въпреки, че цифрата не е голяма, явно има проблем. Явно има проблем и повечето от тези всички кучета са маркирани. Те са кастрирани, маркирани, което е задължение по принцип на общините. Вие сте го свършили. Имаме договор с подвижна ветеринарна мобилна амбулатория. Това е ясно. Кажете ми, хората имат конкретни искания и нека да включим и секретаря на общината. Госпожо Кръстева, искат видеонаблюдение. Сега сигурно ще ми кажете, че е трудно. Няма наистина как на всяка площадка да се сложи. Но в крайна сметка, като има проблем, трябва да се намери и решение. Другото, което е голям проблем за хората. Тук се разхождат малки и големи кучета. Някои наистина са опасни. Твърди се, че се разхождат без намордници. Тоест, пак трябва да има проверки от вас. Какво ще направите и ще предприемете? Ясно е, че до края на април ще тече тази кампания. След това тръгвате ли на проверка? Както каза кмета на община Стамболийски, е издадена заповед, в която заповед е упоминато, че кучета ни могат да се разхождат без повод и без надморник за намордник за едри породи кучета. Също така не могат да се разкарат от възрастни хора и от малки деца. Да, виждаме, че става. Едри. Да. Значи ние имаме назначени двама служителя, които са към инспектората по опазване на околната среда. Те ще обикалят не до края на април, а целогодишно се извършва регистрация на кучета. Кажете ми, прекъсвам ви, до момента така, има ли ефект от това, което сте обявили като така задължителна регистрация? Еми, има ефект. Засилило се регистрацията на кучета. Само за 2 дни са регистрирани 5 кучета. Добре, това е добра новина. В крайна сметка ние нямаме яснота колко са домашните кучета към момента. Относно преместването на тази кучешка площадка, едно от исканията им беше на хората, защото, цитирам това, което те казват и виждат всеки ден, собствениците на домашни кучета я използват за тоалетна. Влизат и след това извеждат кучето си и те не си чистят. Това също подлежи на глоба и вие трябва да оказвате контрол, може би. В наредбата... Наредбите са хубаво нещо, но вие можете ли да ги глобявате? Да, можем да ги глобяваме. Тези двамата служители, едно от нещата, които трябва да извършват и да съставят и акт. Разбрах ви, господин Неделев, изключително така неприятен инцидент. Надявам се да бъде изолиран случай. Благодаря ви, ще следим наистина какво ще предприеме и общината и как ще протече разследването на полицията и съответно проверката на областната дирекция по безопасност на храните. И само с нещо, което така искам да приключа. По данни на районната прокуратура в Пловдив, за миналата година са образувани над 40 досъдебни производства за насилие върху гръбначни животни. Нещо, върху което според мен трябва да се замислим, защото както така започнахме началото на това включване, каквото е отношението ни към животните, такова е отношението ни към самите нас, хората. Така е, крайно време е да се определим, така да се каже, от добрата или от лошата страна на този свят сме, от черната или от бялата, от страната на некротиралата тъкан или от страната на светлината, защото точно такива деяния показват, показателни са наистина, за това, че така най-грозната страна от човешката природа се изразяват именно по този начин. Това е грозна илюстрация. Но наистина ще настояваме и в рамките на нашата кауза бездомничета, по която и Галена Пасков работи много сериозно, за това институциите да изпълняват мисията си, задълженията си, да контролират, да наказват, да глобяват. Защото ако няма последствия за злосторниците, те ще продължат да се вихрят. И по
понеже Галена каза, хващам се за нейните думи, че каквото отношението към животните, такова ни е и към хората. Сега отиваме при едни хора, преживели насилие. Те са настанени в кризисен център за пострадали от домашно насилие и трафик в Димитровград и имат нужда от помощ. Жените и децата се нуждаят от нови електроуреди. Персоналът, разбира се опитва да създава условия близки до домашната среда. Цанка Семерджиева разказва сега. Здравейте! Все по-често в медиите говорим за насилие, може би защото жертвите в нашето общество са прекалено много. Днес ви водим в кризисния център в Димитровград, където са настанени жени и техните деца, които са жертви на насилие, но не за да ви разкажем за тях, а да ви покажем от какво имат нужда. В момента се намирам в трапезарията, където всеки ден те си приготвят храна, правят си кафе и всичко, каквото правят в кухнята, която са напуснали. До мен е госпожа Велкова. Кажете ни в тази малка и скромна трапезария от какво имат нужда настанените в този център хора. Добър ден! Нашите жени и деца имат нужда от нова печка, тъй като към момента тази вече не работи и не подлежи на ремонт. Другата, която имаме, само преди няколко дена фурната отново се беше развалила и в момента не работи и работи единствено котлоните. Това са тези неща, които майките готвят и приготвят на своите деца най-вкусните гозби, тъй като нашите майки са доста добри домакини, а и една с друга постоянно си дават рецепти. В трапезарията и кухнята, както виждате, имаме нужда също така от един фритюрник, в който нашите малки палави деца да си приготвят пържените картофки, които им са любимо ястие за всички, а не само за малките, но и за майките. И не на последно място имаме нужда от кафе-машина, тъй като майките сутрин приготвят своето кафе, обсъждат своите планове за бъдещето си, които са много важни, въпреки че ще разказват и кошмарните преживявания, които са имали, за съжаление, и поради която причина са при нас в кризисния център. Мога да ви кажа, че тук при нас минават близо 35 потребителя на година. В момента имаме 7 човека, като от тях имаме 4 деца и 3 майки. По-точно 2 майки и 1 момиче, което е жертва на сексуален трафик. При нас търсят хора, да кажа, от всякаква интелигентни, защото някои казват, че само роми, хора с средно образование, които не могат да разберат какво се случва, пристигат тук средно или основно. Не, при нас има ли хора с висше образование, хора, които имат нужда от помощ, имат нужда да бъдат приети, да бъдат разбрани. Също така сме имали майки с бремени майки. Доста често пренасват бремени майки. Като... Детски колички видяхме отвън. Като... Имаме детски колички. Имаме във всяка една от легла... в спалните помещения имаме детска кошара. И може да се сложи, ако няма, може да се сложи такава. Колко време могат да изкарат тук и всъщност как вие им помагате от тук насетне да вземат живота си в ръце и да продължат наново? Има ли хубави, щастливи случаи на хора минали от тук? Да, значи пред нас те идват или след насочване от дирекция социално подпомагане, или когато са потърсили помощ в консултативните кабинети, или когато позвънят на вратата и ние сме длъжни да им отвориме. На периода, в който са тук при нас, е 6 месеца. Като ако имат нужда да бъдат още подкрепени от нашата услуга, продължаваме с още максимум 6 месеца престоя. Един от случаите, който искам да ви разкажа, това е на една майка, която дойде бременна при нас с малка дъщеричка, роди при нас едно слънчево малко бебе, което е най-приятното нещо да се роди нов живот в кризисния център, след което намери своята любов в нашия град, създаде си семейство и много често се чуваме по телефона и ни идва на гости заедно с малкото бебе, което е родено на територията на кризисния център, така да се каже. И имате страница във Фейсбук, кризисен център за настаняване на жертви на домашно насилие и трафик, Димитровград.
Ето поредна възможност да помогнем, да изявим своята съпричастност и емпатия към хора в нужда. Продължаваме сега с още една важна тема – качеството на храните, които пазаруваме всеки ден. За да сме сигурни, че купуваме добра храна, а това е важно, за да сме здрави, има начини да проверим това и вкъщи. Какви са те? Преподаватели и студенти от специално стокознание демонстрираха пред ученици в лабораторията на Икономическия университет във Варна и пред екипа на България в 60 минути. Много лесно у дома можем да разберем дали продуктите, предлагани в търговската мрежа, са качествени. Например, за пчелния мед са ни необходими само дистилирана вода и алкохол. В съотношение 1:1 се смесва пчелен мед с дистилирана така вода. След това са необходими 10 така кубични сантиметра, които така предварително сме загряли на водна баня, след което добавяме етилов алкохол 96% спирт, който всеки един от потребителите може в домашни условия съответно също да ползва. В една от пробите съответно меда е чист, т.е. без наличието на търговска гликоза, а в другият случай, там където имаме съответно търговска гликоза, разтвора, който получаваме съответно е, както виждате, променен, помътнял, което е доказателство за наличието на гликоза. Не за количествата, които са вътре в пробата, а за това дали съответно имаме наличие на търговска гликоза. Сега ще ти покажа, Мариана, как в домашни условия можеш да направиш един бърз тест на киселото мляко, което си купуваш, да разбереш дали в него има нишесте или няма. Затова ти е необходимо йоден разтвор. Слагаш 3 капки в киселото мляко и разбъркваш. Ако всичко е наред с киселото мляко, което си си купила, цветът ще бъде ето такъв, леко жълтеникъв. Но ако не е наред и в него има нишесте, цветът му ще бъде ето такъв, лилав. Това е най-бързия и най-лесният начин всяка една домакиня, която е купила кисело мляко, да провери дали в него има наличието на нишесте. Студентите показаха и как се установява дали в пресните салатки има наличие на нитрати. Най-важната демонстрация обаче беше свързана с енергийните напитки, любими за много младежи, но изключително опасни и вредни за тяхното здраве. Тук показва, че киселеността е 3,3. Което това лошо ли е? Това е, да, много лошо, понеже pH-то в организма трябва да е около 7, което е нормалното. А в случая, когато пием толкова много енергийни, толкова много кисели напитки, това пречи на нашата pH и естествено следват много лоши неща за организма. Различни заболявания, предполагам? Разбира се. Специалността стокознание е основана през далечната 1920 година. Студентите, избрали да я изучават, познават най-добре качеството на стоките и са сред най-информираните потребители. Когато, например, отида в търговската мрежа, първото нещо, което правя е да погледна етикета, за да видя съдържанието и дали другите необходими маркировки са върху етикета. От срещата ни с преподавателите и студентите разбираме, че в търговската мрежа се предлагат сравнително качествени хранителни продукти. Лошото е, че в последните години фокуса не е толкова качеството на храната, а в нейната безопасност. Тоест при консумация на дадена храна или напитка да не се предизвика хранителна инфекция и интоксикация, а по-скоро качеството някакси изостава. Важно е ние, потребителите, да се интересуваме повече и да четем какво пише на етикетите. Така всеки от нас ще може да направи информиран избор, когато пазарува. Да, точно така. Обръщаме ви внимание наистина, че институциите е редно да преминат, така да се каже, на следващо ниво, по-високо, и не само да следят дали може да загубим живота си от дадена храна или здравето си, а и това доколко качествена е тя. Ето какво още ще видите до края на предаването. Как общинският приют в Благоевград се справи успешно в намирането на дом за 4-ногите обитатели? Как една изхвърлена на буклука филмова лента съживява връзките между хората? Регионалната библиотека Пенчо Славейко във Варна от днес има зелена читалня, а много скоро ще има и велобиблиотека, която ще работи от април
до ноември. Какво означава това ли? Ами, с велорикша ще бъдат разнасени книги до райони, които са по-далеч от центъра на Варна. За тази екологична концепция на регионалната библиотека Пенчо Славейков разказва Дани Цекова и оператора Даниел Евтимов. Зелената читалня е най-новото пространство във Варненската библиотека, където мебелите са от рециклирани материали. Идеята е да се насърчат младите хора да мислят повече за природата. Обособихме това помещение с идеята да им покажем, че библиотеката е направила първи стъпки в тази посока. Велобиблиотеката пък включва електрически велосипед, с който до 4 различни зони в града доброволци ще разнасят поръчаните от читателите книги, наредени в специален багажник. Така и хората, които обичат да четат, но не могат да стигнат по една или друга причина до библиотеката, ще имат достъп до любимата си литература. Едната локация е в квартал Младост, до Ледената парзалка. Едната локация е в квартал Чайка, в градинката отстрани до Пета гимназия. И последната локация е тук наблизо до Ботевата градинка. Избрахме тези три локации, тъй като те в момента са единствените, които са достъпни с велотранспорт във Варна. През сайта на библиотеката поръчката става буквално за секунди. Читателя трябва да има читателска карта, да заяви име, фамилия, имейл, да заяви само за дума и да отбележи дали желая книгата да я получи от Вело библиотека, като има възможност да избере и място, от което да я получи. На самата заявка са написани датите, на които ще бъдем на съответната библиоточка. Избраните книги се поставят в багажник и велобиблиотеката е готова да потегли с доброволеца, който ще кара велорикшата. Оказа се по-трудно, отколкото си представях, защото човек като си мисли, че кара колело, може да кара всичко, не е така. Беше ни доста трудно да я докараме до тук, през по-голямата част от времето бутахме, но след малко тренировки вече сме първоспособни. Има две батерии, които са паралелни, като свърши едната, може да се превключи на втората. Ако случайно по пътя по баира е трудно и свърши батерията, може да се превключи на резервната батерия. Велорикшата може да пренася книги до 100 кг и да развива скорост до 25 км в час. Разнасянето на книги започва на 4 април. И сега отново с грижа за нашето здраве. На много места в България се провеждат профилактични прегледи по повод Световния ден на туберкулозата, който отбелязваме на 24 май. Сред тях са Бургас и Велико Търново. В болница доктор Трейман във Велико Търново тече седмица на отворените врати. И макар че оттам отчитат спад на заразените за миналата година, предупреждават, че това не трябва да ни успокоява. Туберкулозата е лечимо заболяване, обаче ако се открие и ако се лекува на време. Затова и са важни профилактичните прегледи. Какво още трябва да знаем за тази болест, известна в миналото като жълтата гостенка, много коварна? Зорница Илиева сега ще ни каже повече. Здравей, Зори, отново. Здравейте! Ще бъдем със сигурност полезни на всички, които ни гледат в момента, защото ще получим информация от извора, един от водещите пулмолози в страната и управител на нашата Търновска белодробна болница, но имайте предвид, че тя лекува пациенти не само от голямата ни област Велико Търно, това са 10 общини, но и от съседни общини. Здравейте! Да ползваме всяка минута да сме полезни. Жълтата гостенка, каза Мариана Векилска, какво трябва да знаем, какво не знаем, за да се предпазим и въобще трябва ли да се притесняваме, да се страхуваме от туберкулозата сега в 21 век? За сега, в 21 век, вече имаме лечение на туберкулозата, което означава, че тя не е толкова опасна гостенка, както по времето на Смирненски. Тоест, ние имаме възможност да се справяме с този проблем, при условие обаче, че го открием. Всъщност, голямата коварност на туберкулозата в нашето съвремие е фактът, че тя протича доста незабележимо, че много сериозно уврежда човешкия организъм и обикновено, когато я откриваме в по-напреднали етапи. Добрата новина е, че намалява като честота. Лошата новина е, че особено след COVID-а започваме да откриваме все по-тежки пациенти, все по-развити промени в организма от туберкулозата,
което води до много по-тежки инвалидизации в последствие. Тоест искате да кажете, че това е коварно заболяване. Ние хората се плашим точно от тези заболявания. Нали, не ни боли, нищо ни няма, а пък всъщност тази болест е в нас и нещо се солени. Да, точно така. Как тогава? Какъв е? Да ходим редовно на профилактичен преглед ли е единия вариант на време да се хване това заболяване? Да, вариантът е да се ходи на профилактични прегледи, въпреки че по принцип профилактичните прегледи не са насочени към издирване на туберкулозата. В България имаше една чудесна инициатива, която в момента ние стартираме, и това е така наречената седмица на отворени врати. Ние говорихме все повече и повече за туберкулоза, още повече, че сега съвсем наскоро предстои Световния ден на туберкулозата. И обикновено мартинските кампании съвпадаха с това. Това е 23 март, където говорим все повече и повече за туберкулоза в обществото, за да може хората да получат информация. В минали времена имаше и много сериозни кампании, за да може да издирваме сред хора, които може да имат туберкулоза, или сред такива, които подозират туберкулоза, да издирваме такива пациенти. Тези кампании се поограничиха в последните 5-6 години заради изтеглянето на Глобалния фонд за туберкулоза и СПИН от България поради намаляването на честотата. Поради което сега Министерството продължава, но по-скоро като добър призив, призовава нас, лечебните заведения, занимаващи се с лечение на туберкулоза, да се присъединим към тази кампания или не. Някои от нас се присъединяваме. Вие го правите, да. Дробната болница, да. Доизкажете се и ще видим колегите ви в Бургас, които правят същото нещо, така че на добра воля вие сте си направили сметката, както се казва. И какво установяват тези прегледи? Хората идват ли, възползват ли се и какво установявате вие? Значи в интерес на истината, интерес спрямо отворените врати понамаля, особено в периода след COVID, около и след COVID. Но пък ние в тези седмици използваме възможността да направим профилактични изследвания в колективи места, където има опасност да има развитие на туберкулоза. Да, кои са рисковите групи? Рисковите контингенти са местата, където се съсредоточават така повече хора. Например, местата, с които ограничават правата, и тази година ние сме обхванали и местното общежитие с такива хора, където са с ограничени права. Говоря за затворническото общежитие. Такива места са също домове за социално слаби, домове за възрастни хора, домове за хора с увреждания и така нататък. И там също правихме сериозно. Доктор Денчева, ще ви спра, извинявайте, за да видим репортажа от Бургас, как колегите ви там преглеждат пациентите. Вижте. Близо 40 души са преминали през лекарския кабинет в белодробната болница в Бургас от началото на седмицата. След COVID-пандемията лекарите отчитат ръст на желаещи да се изследват безплатно за туберкулоза. Първичният преглед включва анкета, която се попълва от пациента. При оплаквания се прави рентгенова снимка, проба манту или микробиологично изследване за наличие на туберкулоза. Ярослав от Бургас е готов да се изследва профилактично, но пациентите с симптоми предпочитат да останат анонимни. Вие ще си направите ли изследване? Разбира се, с удоволствие. Всеки трябва да се изследва периодично. Дори и да е сигурен, че няма, защото не знаем кой не обкръжава. Тоест, с кого общуваме, кой е в автобуса и какви болести има по него. От лечебното заведение отбелязват, че е постигнат значителен успех в борбата с туберкулозата, както и намаляване на заболеваемостта през последните години. Туберкулозата е смъртоносна болест и ако се хване на време, имаш по-голям шанс да се излекуваш. Трябва да си правим чести изследвания, ние ги правим, когато се почувстваме зле само. И тогава тръгваме. Кампанията за безплатни прегледи за туберкулоза в Бургас ще продължи до 23 март с работно време от 8 до 17 часа. В световен мащаб болестта е една от 10-те основни причини за смърт. В същото време тя е лечимо инфекциозно заболяване, затова е от значение ранната превенция. Сега, доктор Денчева, да кажем, какво трябва да знаем за рисковите групи? Аз, например, в рискова група ли съм, като съм пушач? Като пушач не съвсем. По-скоро рискови групи са хора с хронични заболявания, освен тези контингенти, за които говорих. Има една категория пациенти, които имат хронични сериозни заболявания, каквито са, например, захарния диабет, каквито са автоимунни заболявания, каквито са онкологични заболявания, бъбречна недостатъчност. Това са хора, които не подозират, че са подложени на риск от туберкулоза. И за нещастие ние откриваме при тях нерядко такива случаи. Даже в последната година доста точно такива са нашите пациенти. Да кажем също, че е заразно това заболяване и как можем да се заразим.
Заразно е, заразяваме се при пряк контакт с пациент, който отделя бацили. Не всички болни от туберкулоза са заразни и затова не бива да се слага стигма върху всички пациенти, които са болни от туберкулоза и едва ли не да бъдат изолирани от обществото. Но в края на краищата, дори и заразни, те се изолират, лекуват се, заболяването се овладява. Пак казах, днес имаме много възможности за повлияване на това. Казахме също, че е безсимптомно това заболяване, което го прави често коварно, но въпреки това, какви са симптомите, които трябва да ни притеснят? Класическите симптоми са кашлица, отслабване на тегло, изпотяване, липса на апетит, изморяване лесно. Това даже последното е много по-често срещано. Но в края на краищата един профилактичен преглед от пациент, който имат и такива оплаквания, обикновено води до откриване и решаване на проблема. Да. И след тази седмица, добре, който сега свери тези симптоми или нещо друго, има предвид... Точно така. И след седмицата пак продължаваме да преглеждаме така или иначе. Ние работим непрекъснато, така че всеки един, който пожелая да си направи профилактичен преглед, е добре дошъл. Сега, имаме една минута. Мисля, че за туберкулозата стана ясно на нашите зрители. Сериозно заболяване и безсимптомно. Така че да ходим често на профилактични прегледи. Да ви попитам накрая, има ли в момента COVID? Има, да. И случаите нарастват. Добрата новина е, че протича леко. Добрата новина е, че обикновено се среща в извънболнични ситуации при амбулаторните лекари, но случаите нарастват. След като се спаднаха количеството на грипните пациенти, започнаха да се увеличават ковидните пациенти. И с това се справяме, въпреки че е хубаво, все пак мерките за безопасност и от хората да се спазват. Много ви благодаря. Мисля, че бяхме изчерпателни и най-вече полезни на зрителите. И аз благодаря, Зори. След малко ще влезем в друга болница, в Русе, за да разкажем за една много интересна и полезна система, която са въвели там. Но преди това, като говорим за болести, няма да прекаляваме. Ще говорим и за това как да опазим здравето си. Един от начините е да сме повече на въздух, повече на слънце. То помага, между другото, и за добрия сън. И да спортуваме. Последни метри за любителите на зимните спортове и сериозни намаления в последните седмици от активния зимен сезон ги очакват. По-ниски цени ще има не само при лифткартите, но и при нощувките. Концесионери и хотелиери отчитат добър сезон, като се надяват тенденцията да се запази с гости предимно от България. И да видим повече сега. Успешен, но изпълнен е с редица предизвикателства заради липсата на сняг в курортите. Така описват сезона в трите ни основни курорта – Банско, Боровец и Пампорово. Края на сезона имаме толкова много хора, че не се усеща, че е край. Отчитаме добър сезон. Сняг имахме горе-долу, но последните седмица имаме нов сняг около 50 см. По-рано благодарение на така двата естествени снеговалежа по-големи, които имахме, както и на това, че правим наистина всичко възможно, което ни позволяват най-съвременните технологии. Мисля, че успяхме да осигурим една качествена снежна покривка. Заради пролетната ваканция на учениците у нас, която съвпада с края на сезона, ще има сериозни намаления. Направихме няколко вида намаления. Едното е през делничните дни, които варират 20-25%. Уикенд намаления около 15%. Най-вероятно ще бъдат насочени към хотелите All Inclusive, към хотелите, които предлагат една затворена услуга, защото независимо какво ще бъде времето, децата ще има какво да правят в тези комплекси. Ние, които сме с дечица, за нас е много удобно да дойдем. Ако има условия и цените са по-добри, със сигурност ще ни дойде по-добре на бюджета. В Боровец намаленията също са започнали. Там хотелите вече предлагат по-евтина семейна почивка, а от следващата седмица цените по пистите също падат. Горе-долу с различни проценти, но от около 15 до 20% падат лифткартите, като от 22 цените ще бъдат наистина така символични. От началото на месец март в Пампорово вече са на промоционални цени. Сутрешната карта за пистите струва 61 лева за възрастен, а еднодневна 75. Очаква се сезонът в Банско и Пампорово да приключи в средата на април, а в Боровец ще се карат ски, докато позволяват условията, допълват от фирмата концесионер. След малко в България в 60 минути включваме на живо Андрей Кичуков. За кратко го виждаме и чуваме. Андрей, здравей! Здравейте от спешното отделение на Русенската университетска болница Канев. Тук ще ви покажем и разкажем за новата информационна система, как тя помага на организацията на работа и приема в лечебното заведение. Съвсем след малко ще научим. Очакваме от теб да се въплатиш в ролята на пациент. Наушким, разбира се, продължаваме след малко. С
сега към обещаното нововъведение в Русе. Спешното отделение на болница Канев има специална система, която управлява спешността на случаите. Тоест нещо като управление на опашките, обаче системата степенува спешните случаи на пациентите. Указан е пътят, който те трябва да изминат, за да получат навременна грижа. Андрей Кичуков сега разяснява повече. Стрелки ли има по пътя, Андрей, или напротив? Здравейте, не точно стрелки, има доста информация, която идващите тук хора с различни оплаквания, болешки да видят, да прочетат, да се запознаят, да знаят точно техния случай, колко спешен е. Разбира се, естествено, всеки като дойде с някаква болка в спешно отделение на болница, винаги смята, че той е най-спешният, защото изпитването на болка само по себе си е доста голям дискомфорт. Тук до мен е доктор Венцислав Филипов, началникът на спешното отделение в болница Канев. Доктор Филипов, първо кажете ни повече за тази информационна система. Добър ден, честита първа пролет. Да сте живи и здрави всички вашите зрители. Това, което се помъчихме да направим заедно с ръководство на болницата, е една нова иновация, нова среда, информационна, която ще бъде в полза за пациентите и за близките. В това отделение минават повече от 26 700 пациента и хубаво е те да бъдат информирани къде, по какъв начин се влиза, какъв е редът за влизане в отделението и най-важният въпрос е колко време трябва ли да се изчака. С оглед това, че минават голямо количество пациенти, ние сме направили триаж, който е в информационната среда. Като от тази страна на този монитор, който виждате, тук е затарена информация какво представлява нашето спешно отделение. От вътрешната страна е подробна информация за всичките колеги лекари, които работят. Защото е важно в тази болница, която е многопрофилна, какви лекари ви лекуват, каква специалност имат, каква квалификация имат, което е най-важното за тях. Тоест какво е новото при нас? Първо пациента пристига от входа. Нашата естакада е така оборудвана, че могат да влязат 4 линейки едновременно. Реанимацията на пациента започва от естакадата, върви по целият коридор. Уникално, удобно място. След това пациентът, ако е с линейка, той влиза директно вътре и тогава вече провеждаме необходимите консултации. От това спешно отделение имаме три кабинета, хирургичен, терапевтичен и ортопедичен, които се поддържат 24 часа дежурство. На този екип, който от трима лекари са съответните сестри и санитари, 26 700 пациента за миналата година. От началото на тая година са 7 000 пациента. Какво е новото? Новото е, първо, искам жителите на този град да бъдат спокойни, да бъдат търпеливи и да имат сигурността, че в този град има едно много хубаво отделение. С много хубав персонал, много хубави хора, с нужната квалификация, което хората, които работят тук, имат. Нека да кажем, това е така безспорно, за да бъдат те лекари тук, те специалисти. Тук спешното отделение е, може би, едно от важните във всяка болница. Най-натоварената структура във всяка една болница и не случайно всички пациенти, които се приемат от тук. Защо трябва да имат търпение пациентите? Първо, те трябва да знаят по какъв начин се влиза и по какъв ред. Тоест, триажа си го правим и ние. А след това настъпва стабилизирането на пациента. Когато влезе този пациент, той има съответните медицински показания, дейности, които ни трябва да жизнени показатели да стабилизираме. Нека да направим така. Извинявайте, че ви прекъсвам. Аз идвам с счупен крак. Дали куцукам или подкрепен от някой друг, успявам да стигна до тук. Какво се случва от там насетне? Така, грубо казано, колко време ще трябва да изчакам? Дали някой друг ще трябва да изчака пък мене, който вече е дошъл тук с друго оплакване и кой? Този триаж, който сме направили, изисква точно това. Влизате в код червено, т.е. травма на долен крайник, голяма тръбеста кост и веднага влизате в спешният травматологичен кабинет. Колегата какво прави? Назначава графиите, след това се отива до рентген, след това се пускат хемопоказатели и се преценява дали тази фрактура е за приемане в болница или за консервативно лечение. Т.е. престой в ортопедичния кабинет и не повече от 20 на минути. Също се отнася и за спешен хирургичен кабинет. Т.е. триажа е да. Ако е с фрактура на долен крайник, той минава с приоритет. Ако е фрактура на горен крайник или малка тръбеста кост, той минава в код жълто, т.е. трябва да изчака. Ако пациентите с фрактури на долен крайник пристигнат естествено по едно и също време, влиза този, който е дошъл малко по-рано.
Ако говоря пак за ортопедичният кабинет, ако има голямо активно кървене от голям съд, приоритет код червено влиза веднага в реанимацията и в нашата манипулационна. Тоест такъв е реда. Малко по-е сложно с влизането в терапевтичен кабинет. Защо е малко по-сложно? Първо, анамнезата, статуса са малко по-подробни. Нашите пациенти, около 60-70% са по-възрастни хора. Тоест на тези пациенти трябва да им направим изследвания. Имаме уникална структура, хоризонтална връзка с образната диагностика на около 10 метра с лабораторията, на около още други... Да кажем, терапевтичен кабинет, това са какви видове опакване? Да, значи кардиологични проблеми с инсулти, инфаркти, като в код червено влизат най-сложните случаи. Тоест, ако дори пациента с оплакване, не дай си Боже, инфаркт, инсулт, той влиза веднага вътре и се назначава и се настанява в така наречената активна зала за наблюдение или залата за реанимация. Ако на този пациент трябва да започне веднага реанимация, тя започва веднага. Защо се чака малко повече? Защо трябва да имат пациенти нетърпение? Първо, пускат се изследвания. Тези изследвания, времето за което те трябва да се проявят е между 30-45 минути. Тоест, нормално за един час да излезат тези резултати. След като си направят тези изследвания, дежурният терапевт се вика съответният лекар, който трябва да проведе консултация. Дали ще бъде кардиолог, дали ще бъде невролог, дали ще бъде гастроентеролог. След това, въз основа на изследванията, направените образни изследвания, се подава информация на близките и на болния той къде ще бъде хоспитализиран или изпратен към къщи. Тоест, чакането е по такива причини. Медицината е особена наука. Медицината е наука на доказателствата. Тоест, ние трябва да имаме доказателства за това, че този пациент има такива и такива оплаквания. Стана ясно по-рано в предаването, че все още сме в сезона на респираторните заболявания. Идват ли такива с влошени респираторни грипни заболявания, дори COVID и как се третирате в спешното отделение? Все още се срещат такива единични случаи на респираторни заболявания. Ние имаме зала, в която изолираме тези пациенти. При тях поведението е същото като при всички спешни пациенти. Извършват се всички необходими образни и клинични изследвания. Тестват се за COVID. Имаме комбинирани тестове, имаме само тестове за грип, плюс комбинираните за COVID и за грип. И ако при пациента се налага болнично лечение, той се хоспитализира. Колко чести са тези случаи? Нека да кажем, това е старшата сестра на отделението Милена Стоянова. По-чести ли са тези случаи, да речем, от началото на годината? Ами, от началото на годината бяха по-чести до преди около месец. Сега вече са по-малко респираторните заболявания. Логично, когато имаше грипна епидемия, нали, случаите бяха по-чести. Благодаря ви много. Ами научихме, че тук действа такава информационна система, която да подпомогне пациентите от Русе да разберат, те да осъзнаят тяхната спешност и да получат помощ от специализирания персонал, лекари, медицински сестри от спешното отделение на болница Канев. Андрей, благодаря ти. Продължаваме сега с кампанията, насочена към бездомните животни на България. Програма Минимум ни е така да разширим, да направим проблемите им видими и да увеличим чувствителността на хората към тях. Всъщност, да накараме много хора да ги припознаят за живи същества, защото, за съжаление, за много хора, да не казвам за мнозинството, животните не са живи същества и ги третират съответно като по неподходящ начин. Програма Максимум ни е да задействаме институциите. Бая пот ще трябва да падне и бая труд за тази работа. Но вижте поредната история.
Притока безкрайния към общинските приюти на бездомни животни няма да спре, казахме, докато общините по места не започват да упражняват контрол, не налагат глоби за липса на регистрация, за липса на чипиране, за липса на кастрация, докато не започнат да си искат и таксата куче, която трябва всеки един собственик да плаща. Обаче, през това време, докато този приток продължава, се справяме както можеме и общинските приюти се опитват да организират с помощта на доброволците осиновяването на бездомничетата, попаднали там, защото кучетата са млади, здравите, обичат двигателната активност и мястото им не е в тези затвори. Сега отиваме в Благоевград, където през последните 3 месеца са осиновени 30 кучета. Как се справят там и как успяват да намерят дом и хора за бездомничетата, ще разберем сега от Аксения Ангелова. 25 са кучетата в общинския приют в Благоевград, като всички те чакат дом и любов. Докато това се случи, за тях се грижат двама гледачи и директора на приюта Ирена Везенкова, която е тук при мен. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно да ви посрещна. Подходящи ли са условията тук за животните, така че те да се чувстват добре? Подходящи са вече от към грижа и отношението, което получават от нас и от доброволците, но чисто като база да речем, че има накъде. Ние заварихме този период в това състояние, който според мен не е подходящ. Трябва да има по-хигиенни условия от към плочки, например, да не е цимент, да може да се поддържа по-лесно. Но да речем, че за момента и така ще се справим. Всеки ден кучетата се пускат на разходка, защото това стоене в клетка постоянно затворени ги изнервя, те стават несоциални и съответно, когато се наложи да си намерят дом, кучето е изстресирано и някой път поведението му плаши стопаните, но в момента се социализират по този начин животните и всичко е нормално. А всъщност животните, които попадат тук в приюта, колко от тях успяват да намерят своя дом? Има животни, които заварих самата аз и втора година са в приюта. Но има такива, които докато са при нас, съответно идва човек, разпознава си ги още на втория, на третия ден напускат приюта. Просто всяка животинка си е с късмета. А тези, които имат някакъв здравословен проблем, при тях по-трудно ли е да намерят свой дом? Може да се каже, че е по-трудно, въпреки че аз лично осинових за себе си преди 2 години и семейството ми куче с 3 крака, след това едно сляпо и двете изобщо не създават някакво затруднение относно отглеждане, напротив, уникални са, това са най-благодарните кучета на света. Днес, докато бяхме тук в приюта, дойде една жена, която искаше да си осинови куче и за щастие това се случи, нашият оператор успя да улови щастливия момент, нека да видим. Защо решихте да си осиновите куче? Какво ви мотивира? Принципно се обичам много кученцата, животните. Някаква идея ни дойде, че от семейството казвам на дъщеричката ми, да отидем в приюта, може би ще има такова маничко кученце, защото другото ми е по-голямо, искам си по-маничко. И е било любов от пръв поглед. Хареса, да. Как ще се казва кучето? Ми още не сме решили. Мисля, че ще е Сузи. Имах се преди време. На какво се дължи според вас този успех толкова много кучета през последните месеци да намират своя стопанин? Ами на това, че приюта е отворен. Първото, което е. На това, че нашия приют вече не е касапница, не е място, на което да страдат животните, а напротив, приюта вече предлага едно нормално отношение и когато човек не очаква да види страшна картинка, на него му е по-лесно да посещава приюта. А тук в момента има и доброволци в приюта, които са едни от редовните посетители. Здравейте, как се казвате ви? Аз казвам Веселка Лазарова. Какво ви мотивира да идвате тук, дори през седмицата в работен ден? Аз ще кажа малко предистория. Аз доброволствам в приюта от 2018 година, така че имам богат опит и база за сравнение. Какво беше тогава, в годините,
И какво е сега? Искам да ви кажа, че в минало време доброволците се прибирахме в къща съсипани психически и се чудехме как да спасиме животните в приюта. А сега нещата се обърнаха на 180 градуса и винаги когато мога, и не само в съботния ден, и в делнични дни, идвам за да ги гушкаме, защото те имат нужда от социализация, да бъдат гушкани и да бъдат разхождани. Тъй като тук приюта предлага кастрация и на домашни кучета, нали така? Да. Предлага кастрация на всеки, който няма възможност да посети клиника, да дойде самостоятелно или с наш превоз да може да кастрираме животното и по този начин да се борим с популацията на безстопанствени кучета. Която кастрация, да кажем, е напълно безплатна за тях. Безплатна, абсолютно нищо не се дължи, всичко се поема, даже и след това, ако има някакъв проблем, доктора ще си поеме след оперативното. Много благодаря за това включване. Видяхме какви са условията в приюта, а всеки, който иска да направи добрина, може да дойде през седмицата или през уикенда и да отдели малко време от забързаното си ежедневие, а животните ще се отплатят с много любов. И докато очакваме общините да започнат да санкционират и да наглобяват, продължаваме с една любопитна история от центъра на София. Как една стара, непотребна фотолента намира нов живот и се живява спомените на хората, чието образи са били запечатани преди десетки години. Да видим. Докато си върви по централна Софийска улица един следобед, Мариана забелязва стара фотографска лента да се търкаля на тротуара. Ей там до уния кофи бяха изхвърлили хората много неща, явно празват апартамент. Видях един стар филм и ми стана любопитно дали има нещо на него, проявен ли е. После видях очевидно, че не е проявен. И една приятелка, която учи в надпис фотография, предложи да го прояви. И така видяхме, че той е запазен и има снимки на него. От филма излиза 38 снимки на различни хора. Мариана решава да публикува 4 от тях в социалните мрежи. Те бързо набират популярност и в коментарите започват всякакви спекулации за това кои са хората и каква е тяхната история. В един момент една момиче каза, това е бебе на снимките, братовчетка ми. А това е леля ми и така нататък. После ми се обади въпросната Марина, с която вече сте се срещнали онлайн, за да ми каже, аз съм бебето на снимките, много се радвам на тия снимки и така. Бебето от филма наистина се оказва Марина, която от 2008 живее в американския град Кейптаун. За нея е загадка как фотолентата се е оказала точно на това място, защото семейството ѝ никога не е живяло в района, нито пък имат роднини там. Баща ми ме държи с прабаба ми, после леля ми Цеца ме държи, която е сестра на баба ми и баба ми също ме държи на едната от снимките. Това е запис от 86-та, когато съм била на една годинка. А твои роднини и близки, като разбраха за това, като им каза за тези снимки, те как реагираха? Ами зарадваха се и това са страхотни спомени. Зарадваха се и наистина се зарадваха, че е бил намерен и много благодаря на жената, която го е направила това. И аз видях, че голямо внимание на Фейсбук хора са коментирали. И аз само си викам, вау, нали аз не живея там от толкова години и не познавам почти никого. И така, за мен много се зарадвах. Неведоми са пътищата на съдбата. И ако не оставаме слепи за знаците, които ни праща, можем да открием съкровища. Или поне необикновена история, която да стопли нечие сърце. Дефицит на топлина. Имаме в днешно време дефицит на истории, които да ни вдъхновяват, дано да ги намираме повече и дано да ги създаваме сами. Разделяме се до утре, когато е третия четвъртък от националната кампания на БНТ «Даряваш кръв, даряваш живот». Акцията ни е в Пловдив. Още от сутринта в денят започва. Можете да разберете къде да отидете и да дарите, а после очаквайте обобщението да ни е при нас. До утре!